Иван. Аз съм Георги и сега ще снимаме разходка из Брезник. Първа част. Да. Това са тук някакви къщи на нашата улица. Да. И съседите. Това е един приятел къщата, с него вече сме скарани и не си играем, но това подробности. Сега тръгваме нагоре към люшките. Да ви покажем и люшките. Ето тръс малко прегледайте. И говори. И сега сме към люшките, вървиме направо. Към водоема наричам. Да, още така наречена пистата на водна станция. Сега вървим направо и се гледаме на люшките. Утре може да поставим телефонни шеги. И също така утре ще направим втора част на снимки или клип в града. В центъра на Брезник. Да. И телефонни шеги. Да, сега сме по пътя. Сега сме по пътя. Сега сме по пътя към люшките. Сега ще замълчим и така. Сега се замълчим и се и искаме да имаме лайкове и много лайкове. Да. Ние снимаме, не бързиме земята. Добре. Желязаме ще престворят. И желязаме в тия моменти и готов. И да направим избър. Ето ги люшките, почти пристигнахме. Малко се щупи нещата, ама сега път малък град е Брезник, така че. Сега върви напред, някаква лада минава до нас. Не, бати трошка си човек. Добре? Тук е някакъв двор с дървена ограда, не ме интересува. Така ще замълчиме и само наблюдавайте люшките. Ето влезаме вътре. Сега ще влезаме вътре да ви покажа. Какво имам? Да. Тук е улицата преди люшките. Да. Това са 4 улици. В Брезник е много красиво по принцип. Да, но има деца, които го унищожават. Да, и замърсяват. Да. Не, че ние не го замърсяваме, да е. Сега да опазим много чист. Ви препоръчваме да го посетите. Да. Защото е чист въздуха и хубав. Той се намира до Перник и после близо до табелите за Брезник. Близо до село Конска, село Гребен. Объркахме се, защото ме казахме село. Да. Близо до Гребен. Търсете в Google Maps и ще го намерите. Или карта. Да. Малко красиво, защото има мотори и слузи, да. Сега тук влизаме в самата площадка. Има хиляди милиони люшки. Не е толкова много, да. Пърдалки, катерушки, глупости. Има люки. Сега ще ви покажем и футболното игрище тук на децата. На ЦСКА. Да, на ЦСКА. На черни. И утре пък също ще ви заведем до стадиона да го разгледате. Да. И също така ще снимаме... Също така ще снимаме и част от тренировката с волейбол. Да. Понеже аз тренирам волейбол и ще направим снимка. Това е една от вратите, обаче малко са щупени. Там също има една, ако я виждате добре. Това преди беше волейболна игрище, ама го разрушиха и него. Сега, ако искате, може да се качиме до водоемът. Ще се качиме ли? Да. Ще се качиме. Ще ви покажем водоемът, обаче... И се вижте много зломни кучета. Ето, тук има около 5-6 кучета някъде. Зломни. Ето ви. Ето ви всички кучета. И ние ще тръгваме, защото някой от тях разкачат оградата. И така. Иван мина през площадката, защото го е страх. И сега караме напред. Вървим напред. Ще изкажем водоемът. Сега замълчаваме.
прескочи оградата и ми подгони. И ми беше на 2 см от кръка, даже имам един белец, мога да ви го покажа. После съм екипа. Да. Това са някакви тук хора, които се разхождат, защото тук е много хубаво за разходка. Да. Чист въздухът, всичко. Сега ще замълчим и да разглеждаме. Да. Малко част работа. Тук е тренеци. И така, вижте планината на там. Кръга. Красота. Красота. Виж колко е красиво. Да, болен. Виждали ли сте нещо такова? Много е красиво. И препоръчваме да посетите това град. Да. Може да не виждате хубавото поле от тревата там. Но... ще го видите това там. Да. Ти го поведе? А какво да кажем друго? Видяхте ли за този човек? Това е някакъв селянин, нямаме думи просто. Така, вече не свършваме дайте, дай да погледнем така. Ето, Вижте каква красота. Ние нищо не виждаме от слънцето на камерата. Нищо. Ото само в тези клипове, в разходките на Брезник няма да показваме лицата, за да можете да видите максимално на град Брезник. И се надяваме да ви е забавно. Накрая на клипа също ще се покаже. Да. Защото му може да някакви хора не вярват. Че сме ние. Да. Това. Дано да ви хареса от първия ни клип. Ето вижте на там красота. Дано да ни хареса от първия клип. Я вижте там. Дано да ви хареса от първия ни клип. Имат много лайк и коментари също. Сега оттам ще спреме пред площата и ще влеземе да си наберем малко сянки. Ето вижте всичко, но? Ето, даже сега. Хубавото. Ето хората малко. Да. Айде на пред. Вижте, може би вали там, не се знае още. Според мен не вали. Да, ето го и гребен. Лятото е много топло. Ние сега сме тук на ваканция, не си живеем в София, по принцип. Да. Може, когато ходим на басейн през тия дни, да направим екипи на басейна. Да. И също така, утре ще ви разведем и ще решим, това казах ли? Да. Има много силен вятър сега. Да. Надяваме се да ви хареса клипът. И Брезник също да ви хареса. Така. Сега замълчаваме, за да можете да го видите. Още не сме стигнали, обаче почти. Да, може да го видите малко. Така. Виждаме някакъв селянин. Сега. Тук е било... А преди е било тук пасище на биволи и крави. Да. Между другото, тия огради са електрични. Е, тия гледа. Да. Ето ги виждате, добре като... Частно место на хора, които стават тук. Зито, да.
да се качваме в гора. Да, може би. Не беше. Защото много изнегорните. Да. Тук да ви излизате. Знаете каква прекрасна нива. Тук сме и приятели да се скрили от кучета. Ама това е друг въпрос. Ама обаче на моите сестри, там, да правят извънземни кръгове. Тук това е най-други, там. Заедно вечерия, с които излизат в плодовете и ги купуваме. От тия плодове ние ядем. Да. Аз мога да ви покажа също пазарджик. Не знам. Мога да ви го покажа. Пазарджик. Може някой път да не снимаме заедно и двамата, може един път аз да снимам, друг път той да снима, защото понякога сме разделени. Обаче е невъзможно да да. снимаме заедно. Обаче и така става. Да. Задаме се. Ако не знае този степен на жините на профила, напишете в коментарите, ако знаете. И ако можете да ни помогнете, Да. все пак благодаря предварително. Ако напишете в коментарите. Електровятър човек. Майко мила. Гледайте дървата. Това е вятъра, представяте? А пък един път, кога беше, преди 3 години имаше тук земетресение, 6 по Рихтер и колко беше. И качихме се с пак с Иван, така че сме нагоре. Да, И малко. имаше паднал стълб. Нали, помниш? Да. Ето още стълб беше паднал, явно са го обрезни. Да, няма сток. Все обрезни. След някои хора имат машини с електрическо. Слънчева Слънчеви батерии. панели. Панели. Слагат си ги на покрива и айде, електрически с края на деня. Да. Като се стъмни. Това е много лошо, защото може да не бъде слънце и да няма така. Лошото на панели. Така вече стигнахме в... Почти стигнахме. Стигнахме, да. На около 10 метра сме пречиствателната. И общо взето това е. Това преди беше, вътре държаха преди водата, обаче сега са сложили порта и само нищо не се слагат вътре. Можем, ако искате да ги изкараме и вътре, ние също ги приятел сме влизали и нищо няма да се направят. Обаче има много лошо храна, ама той не трябва да няма, така да е спокойно. И ето е самата пречиствателна. От тук пречистват водата и сега може да влезе малко. Аз ще взема една джанка, ама не мога да я взема, защото са много нависоко. И общо взето това е. Сега се връщаме и ще слеземе някъде другаде да ви покажем. И ще покажем малата, наречена. Още така наречена малата, обаче не ни сходи чеври там. Така, надяваме се клипа да ви е харесал. И ще се видим